Да ви питам, какво имате против стадиона? А вие защо се интересувате? Моля? А вие защо се интересувате? Защото цяла София иска да има стадион. Аз също искам да има стадион. Ами, Ама повече искам да има законност. и кое е незаконното в момента? Може да го прочетете в интернет, написал съм. Видяхме, това не е вярно. Добре. Съгласен съм с вас, щом така смятате. Ще продължавате ли с жалбите? Всеки гражданин на страната, която е демократична държава, има право на определени граждански права. Аз не се отказвам от своите граждански права. Да пускате жалби, които нямат никакъв смисъл. Това е вашата интерпретация по въпроса. Вие правете това, което според вас има смисъл. Ето сега да кажем, ме снимате и смятате, че това има смисъл. Някой да ви пречи? Не ви пречи. Макар че конституционно не е толкова... Вие сте обществена личност на обществено място, нека да не говорим за закони. Закона важи за всички. Важи? Така че смятам... А вие като какъв ме снимате? И по същия начин, като вие, понеже вие ме снимате, и аз ви снимам. Вие сте обществена личност. Вие също? Не съм. Как се казва? Моля? Как се казва? Ще разберете. Ето станахте обществена личност. Окей.